Mrăsni sa mi parite, čisti sa mi recete. Za Kemal svoj dere, iza njegovija Mercedes 6.3 AMG, той не се страхува, ще виска са на старта. Каниме всички маняци да дойдат на старта с 6.3 AMG и R7 и BMW M6 и Kemal свои дере и брат му Пако Рабани, двамата братя шампионите. Като тях няма втори в Дерманци, най-яките боксиори. Чей! Запази ми този сладък ми. Ще щипна тук и там, насякъде ще отивам и няма да питам защо. Yes, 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 Испаньола, baby, ¿qué pasa, amigo? Hombre, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? Назад, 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 come on, come on, come on, let's go, let's go. Тик-тик-так, yes, тик-тик-так, yes. Обичаме си колите, но повече жените. Парите са в нас, жените са до нас, а колите са нашата страст. За господарите на ефира ще ви черпим вина, а шампанското да пръска. Кръвта ни е румънска, кръвта ни е румънска. Айде кичете специално за Kemal свой дере, за брат му Пако Рабани и за Сашо боксиора. Айде дерманци, чей! Турбат, а тут турбат, тут турбат, yes, а тут турбат, тут турбат, yeah, а тут турбат, и тут турбат, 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 турбат. А бичка, бичка, бине, сус, сус, а бичка, бичка, бине, сус, сус, а бичка, бичка, бине, сус, сус, а бичка, бичка, бине. За Мерцедес 6.3